Здравейте, везни! Добре дошли на мой YouTube канал. Днешното видео е посветено на месечната прогноза за януари, за да разберем заедно с вас какво да очаквате през първия месец от новата година в различните сфери от вашия живот. Както и можете да си проверите годишните прогнози за предстоящата година и зимната прогноза. Всичко това ще оставя долу в описанието за тези, които те първо попадат на мое видео и все още не сте си изгледали прогнозите. Можете да натиснете и камбанката с всички известия, така ще бъдете сред първите, когато кача ново видео, както и можете да се присъедините към Facebook страницата ми Астро и Таро с Ади, на кирилица се изписва. Там се старая да качвам всеки ден дневни астрологични прогнози, които да са ви като пътеводител. И така, нека да се концентрираме върху общата тема на януари месец. Какво ще ви вълнува като настроение през месец януари, везни? Това ще бъде шестица жезли. Много хубава карта. Което означава, че ще ви вълнува блясъкът, успехите, победите от битките, които ще водите. Защото, може би, най-накрая везните ще блеснете с някакъв ваш талант, с нещо, с което така ви прави уникални, неповторими и единствени. Възможно е личния ви или професионалния ви живот да по някакъв начин да станете известни с едно от тези неща, но тук имаме лавровия венец. Абсолютно вижте и самата жена как е приета и така все едно е изключително известна и хората й се радват. Така че може би по някакъв начин вие ще станете популярни или ще излезете като победители. Това е картата на гордостта, на егото. Между другото, в блога ми съм направила точно такава статия от различни цитати от романа на гордост и предразсъдъци си. И един от цитатите ми именно е свързан с тази карта, така че можете да погледнете. Да, ще оставя линк в описанието. Също така смятам, че точно така гордостта по някакъв начин ще бъде важна, триумфа, победата, това да блеснете пред хората. И не се знае, може би някои от везните ще станат известни по някакъв начин. Добре, да видим в любовта. В любовта как ще сте през януари. Четворка мечове, обаче в любовта вие се възстановявате. Малко сте и затворени през януари месец. Възможно е да сте преминали така през една тежка раздяла, през тежък период и това да ви е накарало да се позатворите, да затворите вашето сърце и да не допуснете никого. Тук виждате самата жена, която се е свила и общо взето се опитва да се възстанови след тежък период, емоционален период. Така че през януари месец е време за почивка, време за възстановяване на вашите сили. Но това да излезете като победители, защото тук точно тази нужда, това да се отделите, да се отцепите, да се възстановите, ще ви помогне. Така че най-вероятно така вижте и сърцето тук, което е извън момичето, най-вероятно на доста от везните им липсва любов, липсва им партньорство, липсва им човек, с когото така да бъдат едно цяло. Добре, да видим с Уейт какво ще излезе в любовен план. Императрицата излиза тук, което ми се струва, че особено жените някак си ще се фокусират по-скоро върху това какво вие желаете. Тоест, вие искате да бъдете единствена, неповторима императрица за някого, а да бъдете точно единствената. В случая тук това е жена, която е създала семейство, жена, която е майка, която е съпруга. Така че смятам, че вие ще си точно ще работите върху вашата себестойност, върху това да се почувствате красива, желана, неповторима
И може би да, може би при някои така, има проблеми с брака. При някои от жените от зодия Водолей, извинете, от зодия Везни, имат някакъв проблем в брачните отношения, може би така някаква временна раздяла или охлаждане, така студени отношения, но императрицата пък е много благоприятна карта, така че аз смятам, че вие ще излезете победители. И ще бъдете ценени. Така смятам. Добре, в финансов план как стоят нещата през януари? Кралят на жезлите. В финансов план вие ще ви се наложи да взимате много важни решения. Решения, които да определят така бъдещия ви финансов статут. Най-вероятно ще имате нужда и от, така, от помощ, от закрила. В крайна сметка, особено пък мъжете тук, смятам, че ще вземат нещата в свои ръце. Вие ще бъдете много амбициозни, амбицирани да постигнете много и определено виждам тук един много благоприятен период в финансов план. Но нека все пак да видим и другата карта, какво ще даде като информация в финансов план. Четворка чаши. Да, само че ще имате и момент на недостиг. Тоест, аз смятам, че вие няма, на вас няма да ви липсват пари, но в крайна сметка вие ще искате още. Тоест, вие няма да бъдете удовлетворени, защото ще се фокусирате върху това, което нямате. Тоест, най-вероятно е тук да получите някакво предложение за някаква допълнителна работа или пък тези, които са безработни, да получат някакво предложение, само че то няма да ви хареса. Тук имаме човек, който е неудовлетворен. Така че аз смятам, че няма да ви липсват пари, но вие искате още и още. И някак си тук сте се затворили и сте се блокирали. Но в крайна сметка смятам, че тук в финансов план нещата ще са много добре. Да видим в професионален, все пак те вървят ръка за ръка тези две сфери от живота ви. Ето, четворка чаши. Неудовлетвореност. В професионален план ви липсва нещо. Или работите работа, която не ви харесва, или просто сте изпаднали така в една рутина, в една скука, нищо не се случва, не се развивате, пък вие имате нужда от точно от това. Така че тук може би ще имате някакво предложение, само че не, вие гледате в друга посока, вие си искате нещо друго да работите. Тук имаме една апатия, една скука. И вижте, два пъти четворка чаши, определено нещата не ви удовлетворяват, поне развитието някакси не ви удовлетворява. Да видим. Рицарят на жезлите има точно така. Имате нужда от приключение, от промяна, от това нещо интересно да се случи във вашия живот. Вие просто сте зациклили на едно място, имате нужда от промяна. Рицарят пътува. И вие искате точно така работата ви или по някакъв начин да направите някаква смяна. Нещо да работите в друг град, в друга държава. Само, че нещата не се получават. Да, може би заради кризата, която в момента изживяваме, най-вероятно, тук вижте погледа къде е насочен. Точно към промяната, към пътуването. Така, добре, да видим съветите на картите, но имаме два пъти четворка чаши, каквото и да се случи, някак си няма да сте удовлетворени. Хайде да видим. Водна магия имаме като послание тук. Водната магия. Виждаме тук вещичката, която чете и прилага. И черпи знание. Тоест, може би много от вас ще черпят знание допълнително от примерно от видеоклипове, от литература. Може да имате по-засилен интерес към тези езотеричните практики. Някак си може би процедури с вода, примерно, или някакви ритуали с вода, може да се насочите към тях. Даже сега сещам, че и на Богоявление имаше такъв ритуал
с наричане, мисля, че на водата. Така че, може би нещо такова ще се насочат някой от вас. Добре, да видим ангелското послание. Какво е то? Гледай с очите на любовта. Добре. Погледни отвъд привидните грешки, заблуди и недоразумения и виж само любовта във всеки човек, включително в себе си. Ако във всичко търсиш единствено нея, нещата ще се подредят като по чудо. Тоест, да не съдите хората, ми по-скоро да ги приемате такива каквито са, да ги обичате по-равно. Тук имаме две малки, може би, ангелчета, ако не се бъркам, и имаме все едно това е майка с две деца. И т.е. тя трябва да даде поравно любовта си, обичта си към тези две малки ангелчета. Така че тук, може би, има нещо такова. И вижте, императрицата с тези малки ангелчета, може би и това. Може би при някой от вас има такъв казус. С две деца или двама човека някакси трябва поравно да им дадете тази любов. Тук е интересно за разсъждение. Добре, Ленорман. Какво ще ви даде като послание? Корабът. На кого се падна корабът? Мисля, че на козирозите. При вас също, точно с рицарят на жезлите, смятам, че някой от вас или имат желание за промяна, за преместване в друга държава, в друг град. Може би ще ви се отвори такава възможност. Може би през януари. Зависи как ще се развият нещата с граници и така нататък. Но вие имате нужда от промяна, вие имате нужда просто да нещо да се случи, да има движение. Така че корабът може и да ви донесе пътуване или някакво интересно събитие. По-скоро смятам тук, че някой от везните просто ще се преместят на друго населено място или ще пътуват. Идва промяна точно за везните. И да видим ботаническия оракул какво ще ви даде като послание. Добре, това ще бъде. Имаме жълтата роза, която е ентусиазъм и приятелство. Една единствена роза може да бъде моята градина. Един приятел може да бъде целият ми свят. Това е посланието тук, така че най-вероятно така някакъв важен човек в живота ви, който ви е приятел, така играе. Играе много главна роля във вашия живот. Но не знам доколко отговаря това послание за някой от вас. Но приятелство излез. Приятелство тук в всичките тези послания. Така че надявам се това четене да ви е било полезно. Ще се радвам на обратни връзки след като мине месеца, за да проверим дали изобщо нещо се е случило от това, което е излязло като информация. Пожелавам ви прекрасен и щастлив месец януари и ще се видим много скоро в следващ клип.